коментираме тези неща. Да кажем добре дошли на гостите на нашата представителна изява. Темата на представителната изява е родолюбие. Първата част от тази представителна изява ще бъде на тема България. Всеки от участниците в клуба ще си представи презентацията, която е на тема България. Те са еднотипни, но забележителностите, които всеки един си е избрал, са различни и всеки ще ви разкаже за по една от забележителностите в България. Така, и сега започваме с... Сега ще видим какво. Така. С Божидар, той ми е първи тук. Хайде, Божидар. Така, това е презентацията на Божидар. България, представена от Божидар. Ще научите за географско положение, площ, население, столица, история, забележителност. Географско разположение. Балкански полуостров, граници. На север е река Дунав, на юг Гърция и Турция, на изток Черно море, на запад Сърбия и Македония. Девета е една от най-дългите пещери в Стара планина. Нейната дължина е 5600 метра, с което се подрежда на четвърто място сред най-дългите пещери в България. Отворът се намира върху лакатнишките скали до 27 метра над течението на река Искър. Пещерната система е триетажна и се състои от две силно разклонени галерии, свързани помежду си. В пещерата има много езера, като езерата пъти са с дължина до 3 метра, най-дългото езеро е с дължина 80 метра. В близост до Жековото езеро се появява подземната река, която тече от най-долният етаж на пещерната система. Дърната дупка се изреща почти 20% от всички установени в България тръбобионти. През 1962 година пещерата е обявена за природна забележителност. Благодаря за вниманието. Пещерата на Гура се намира в северна България на 17 км от град Белоградчик в Варовата Радишка могила. 461 метра надморска височина. Тя е една от най-големите и най-красивите пещери в България. Състои се от главна галерия и 3 странични разклонения. Обща дължина на откритите галерии е около 2500 метра. Температурата в пещерата е 12 градуса по целогодишно. Това е най-посещаваната от туристи пещера през лятото. Това е снимка от Царевския езеро. Това езеро е окото. Това е снимка от пещерата Дяволското гърло. Снимки от Рилския манастир, от река Искър, от Белоградчишките скали. И благодаря за вниманието. Тук пропуснах и резерват Сребърна. Благодаря за вниманието. Белоградчишки скали са скални фигури, високи до 200 метра, разположени в западния предбалкан, близко до град Белоградчик. Образуват ивица с дължина на 30 км и на широчина до 3 км. Мястото е национално туристически обекта. Белоградчишките скали се състоят от 3 скални групи. Обявени са за природна забележителност през 1949 година. Съдържат фолклорна група, Вълковска група, Централна група и Звековска група.
Снимка от Рилския манастир. Благодаря за вниманието. Резерват разположен на около 50 км южно от град Бургас. Район с изключително разнообразие от растителни и животински видове. На територията на резервата се намират множество интересни и уникални природни обекти, като блатото Аркутно и Лонгунзи, гори, които на тези географска ширина се срещат много рядко, както и различни скални мочурища, блата и други. Резерватът е част от по-голяма защитена зона. Връх Шипка. Благодаря за вниманието. Това са Седемте езера. Седемте езера е група езера с етников произход, разположена в Рила. Това е най-посещаваната от туристи група в България, част от 100 национални туристически обекта. Езерата се намират в Дамския делец на северо-запад на Рила и са разположени между 2100 и 2500 метра. Надморска височина. Те са разположени стъпаловидно вдлъбнати по склона на планината, като отделни езера са свързани помежду си чрез малки поточки. При преминаването на водата по тези поточета са образувани малки водоскоци и водопади. Това е темната дупка, пещера Магура, резерват Сребърна, връх Мусала, пещера Бачо Киро, хълм Царевец. Благодаря за вниманието. Елишките пирамиди, убитите камъни, резервата Сребърна. Сребърна поддържан биосферен резерват, разположен край село Сребърна, на 16 км западно от Силистра и на 2 км южно от Дунав. Местността е обявена за резерват през 1948 година и има охраняема площ от около 600 хектара, както и буферна зона от около 540 хектара. Сребърна е сладководно езеро. Дълбочината му варира от 1 до 3 метра. Често се заблатява. Връх Мусала, пещера Бачо Киро, връх Ботев, Рилски манастир. Благодаря за вниманието. Крепостта Царевец е разположена край самия център на град Велико Търново. Тя е била българската крепост. По времена на Втората българска царство 1185 година и 1393 година Мадърския конник, Рилския манастир, Седемте Рилски езера, хълм Царевец, резерват Сребърна, връх Шипка. Мадърския конник, Рилския манастир. Рилския манастир е староигиален манастир, намиращ се в югозападна България, област Кюстендил, община Рила. Основан е през 10 век от свети Иван Рилски, горното течение на Рилската река. Рилския манастир е един от най-значимите културни паметници в България, символ на България, включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Седемте Рилски езера, хълм Царевец, резервата Сребърна, връх Шипка. Благодаря ви за вниманието. Това беше първата част от нашата представителна изява. Имате ли нещо да питате? Участниците в клуба
толкова по отношение на забележителностите и по отношение на това какво те са научили за България. България е една от водещите държави от списъка на ЮНЕСКО за културно историческо наследство, да и подобни забележителности. Така че да се припомнят и това, което вече говорили във връзка с страните, такива има да излизат още много така културни забележителности с земята на българите, свързани с тракийската цивилизация. И да се надяваме, ще бъде един страхотен шанс за туристическата ни индустрия. Но вие трябва да ги познавате, за да може, нали, да кажете гостите си. И да попитаме и участниците какво в клуба, какво в крайна сметка вие научихте за България. От това, което вие и вашите съученици представиха, можете ли да кажете какво повече научихте? Георги, какво ще кажеш? България е колко държава с много забележителности. Така и... Кажи, Роксана. Тя е много разнообразна и много красива. Така. Вики, какво ще кажеш? Много красиви планини. Не само планини. Кажи ни. Научихме най-различни факти за България. Точно така. И, например, кой беше най-интересният факт, който научи? Какво, например, до сега ти не знаеш и сега го научи? Населението на мъжете и на жените. Искаш да кажеш бройката на мъжете и на жените, не знаеш. Населението колко е на страна? Добре. Интересни ми бяха забележителности. Добре, добре. А на кои места си ходил ти от тези забележителности? Ходил ли си? Мой на никое. Аз съм ходила в Добре. Къде сте ходили? Къде сте ходили? На коя екскурсия? с ходихме на Темната дупка. На пещерата Темната дупка. Тя е много хубава, да. Чудесно. Вие за това ли я сложихте на първо място? Защо сте ходили там? в римски монастири. Добре, добре. Това са доста хубави неща, където сте ходили, а има и още места, на които можете да отидете. За хубавите презентации. Аз бях тук, когато избираха забележителностите. Благодаря ви. И ние благодарим. Споменавано около летище в Нерия. Сега е квартал на столицата. На територията му има паметници, които ни напомнят за следата, която Читайте, продължавайте. историята. Бият клуб, компютрите и децата. Посетихме тези паметници и сега ще ви разкажем за нашата обиколка. Но преди това малко история. Преди освобождението враждебно е село, което е било главен пункт на апостола Васил Левски. Той често е отсядал върх ханчето на дядо Вълчо. Ханчето е било важна спирка по пътя на апостола от София до Орхание и обратно. При същия дядо Вълчо са оставяни на съхранение и комитетски пари. Сега има паметна плоча, която напомня на поколенията за апостола. По време на освободителната война руските войски са преминали по полуразрушения покрит мост на река Искър при Враждебна. Учениците от първоначалното тогава училище са очаквали с цвета цели 3 дни генерал Върко и руските бойни части, както се знае от стратегически съображения, генералът е влязъл в София от север, а пристигналите руски бойни части са приветствали сърдечно
населението и настанени до къщите, където са подкрепяни с топла храна. Първите войски, влезли във враждебна, са финландски произход. Българите оказват гостоприемство на войниците, като ги нахранват с хляб, сланина и тютюн, което за всеки един прегладнял войник е най-вкусното от всичко и им дават дори храна за изпът. Творчеството си Иван Вазов пише за враждебност. Това става в разказа му "Негостолюбиво село". Това е една случка с руски дипломат, когато селяните взели за ингилис и не му дали дори вода да пие. След като разбрали, че е братушка, чудили се с какво да го нагостят и как да му угодят. Другият разказ е при Враждебския мост. Поводът е бил изпращането на княз Доздуков през 1879 година от видни софийски общественици, между които е Иван Вазов. Населението на Враждебна, както и по цяла България, взема масово участие във войните. Мъжете участват, като служат главно в прочутата Софийска желязна дивизия, заедно с по-голямата част от добитъка си, амунициите и превозните средства. Враждебна дава 54 човешки жертви във войните. При населението тогава около 950 души. В Отечествената война загиват още 4 души и един в нелегалната партизанска война. На територията на квартала има 2 паметника, които напомнят за жертвите дадени за свобода. На тези места участниците в клуба направиха снимки и ги посетиха и сега ще видим тази презентация, с която представят нашата обиколка. Хайде, дожидайте се. Научите за паметник Васил Левски, паметник за войните през 1912 година и 1913 година и 1915 и 1918. Научите за паметника почват за Васил Левски, паметници за войните през 1912 до 1913 и 1915 до 1918. Почва за Васил Левски, Вълчовия храм, 1870-1871, Васил Левски. Паметници за войните през 1912 година, 1913 и 1915-1918. Паметници за войните през 1912 година, 1913-1915 година, издигнат през 1924 година. Памет на паметите за Отечеството офицери. Паметна плоча за Васил Левски. Паметник на загиналите офицери. Паметна плоча за Васил Левски. Вълчовия хан, 1870-1871, Васил Левски. Паметници за войните през 1912, 1913 и 1915 година, 1918. Паметник в памет на загиналите войници, паметник в памет на паметите за Отечеството офицери. Родолюбие. Представено Виктория. Паметна плоча за Васил Левски. Паметник в памет на загиналите войници. Паметник в памет на паметите за Отечеството офицери. Благодаря за Ще научите за памет на плоча за Васил Левски, паметници за войните през 1912 година и 1913 година и 1915 година до 1918 година. Родолюбие. Представено Борисмана. Ще научите
Пак се почва да Васил Левски, был човек. 1870-1871 Сега да видим, тъй като за някои от паметниците, някои от участниците в клуба могат да разкажат някакви интересни неща. Какво знаете, например, за паметника, който е за падналите войници? Какво имаше в този паметник? Какво можете да разкажете? Райки. Владимир, какво? Там има останали долу бутилки и Какво има в това? олио. Добре, хайде сяде. Хайде, Роксана, ти да ни разкажеш какво има там в този паметник. Какви са тези бутилки? Защо са сложени там? Вътре има писма. От кого? От войниците до техните близки, които са сложени в бутилки с олио, защото за да се запазят точно така и да се съхранят, и те са сложени там в паметник. А какво друго знаете за плочата, която е в памет на Васил Левски? Виктория, какво ще ни кажеш? Там се е крил Васил Левски, Къде? във Вълчевият хан. Така, и тази плоча е на мястото на И този много ми харесаха. Това са вашите първи стъпки, деца. Вие първо ще правите все по-трудни и все по-красиви презентации. И миналата година клуба Компютрите и децата ме спасявал мен лично. Аз съм идвала да ги питам за някои неща, как се правят. Да? Така че вие така, както бавно тръгвате и плахо, вие работите от 28 октомври, което означава един месец. За един месец ние не бихме могли да очакваме, че вие ще направите чудеса. Това, което сте направили е много и ми харесва. Аз съм сигурна, че на следващата ви представителна изява вече ще бъдем... Ами има доста посещения. Изненадани много се. Да, тъй като имаме посещение в Ботаническата градина на БАН, имаме посещение на Алеята на славата в Борисовата градина, имаме посещение и на други места, така че доста интересни неща. А те до тогава ще научат и много неща допълнително, които предлага програмата, така че ще могат да... Тук няма ефекти, тук няма анимация, няма нищо. На този етап те само... А беше ли ви трудно? Малко. Не, на някой изобщо. Добре. Дори забавно. Добре. Повече беше забавно. Когато започнем вече с анимационните ефекти, ще стане още по-интересно и още по-забавно и вече тогава съвсем ще си проличи творчеството на всеки, това кой как вижда нещата, как ще ги представи. Сега наистина статични са, но като начало за един месец аз съм доволна от това, което те успяха да направят. Браво! Браво, че мисля, че се справиха добре. И ще продължат нататък още по-добре и още по-хубаво.